8 проекта са подадени в Варненския фонд култура по едно от ключовите направления Варна – Европейска младежка столица. То се нарича проект за милиони Инноварна. В него архитекти, дизайнери, художници и други творци предлагат идеи за промяна на гръцката махала в града. Тези предложения, които съберат най-много подкрепа след обществено гласуване, ще участват този уикенд в творчески маратон. На този творчески маратон авторите ще получат възможността да защитят своите идеи. Как младите творци си представят промяната в този емблематичен варненски квартал, сега ще разберем от Дани Цекова. Добро утро отново, Тони от Варна. Сега ще видим как си представяме промяната тук във Варна. Добро утро, сега казвам в ефира на БНТ 2 на Галини на Пламен. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Сега, предстои един творчески маратон. Докато обаче това нещо се случи, кажете ни повече за проектите, за участниците и за това какво се търси. Започвам с Галин. На 20 февруари приключи приемането на проекти по три от ключовите направления на Европейската младежка столица, именно мрежа на читалищата, младежката медийна академия и съответно проект за милиони. Като се очаква един творчески маратон сега да започне на 3 с всички проекти, които са в последното направление, именно проект за милиони, който се старае да облагороди една централна част на града, която нарекахме Таляна, а това са именно улиците между улица Преслав, улица Цар Симеон I и Гаровия площад. Гръцката махла. Как си представяме там? Какво трябва да се случи? Какво показват проектите и предложенията? Имаха 6 поднаправления, като едното беше гурме, другото съответно беше предприемачество, веб-апликации, градска среда, приложен дизайн, урбан дизайн и получихме около 8 различни проекта. Едно много интересно нещо, което наблюдаваме този път, е, че по време на информационните срещи много от различните организации и младежи преоткриха идеите си едни в други и се обединиха в едни големи така групи от които да кандидатстват, така че получихме по-малко проектни предложения, но определено много по-големи екипи и много по-качествени идеи. По-големи екипи, по-качествени идеи. Какво се очаква от 3 до 5 да се случи? От 3 до 5 ние също го очакваме, защото все още не сме наясно какво точно ще се случи, да имам предвид какви идеи ще изкажат, какво ще направят тези по-млади хора, но очакваме да създадат едни много интересни проекти, които да дадат, така да кажем, един старт на иновациите във Варна, да се случат по-хубави, по-красиви неща за младите хора. Имат ли идеи младите хора? Ами аз като един млад човек мога да застана за тях и да кажа, че определено имат доста идеи. Какво ще се случи след като мине този маратон? След като мине маратонът, някои от проектите, в зависимост от това какво оценъчната комисия е решила, ще получат финансиране и ще могат в рамките до края на 2017 да реализират проектите си тук във Варна. Достатъчен ли беше този срок до 20 февруари? Мисля, че да, за началните проекти, мисля, че поне за някои от екипите, но доста изчакаха всъщност и втората възможност, която отвори вчера и всъщност до 20 март сега ще се набират нови проектни предложения отново в същите категории. Вие двамата, например, как си представяте какво нещо трябва да се промени като предложение, като ваша идея в гръцката махла, примерно Пламене ти? Ами аз като артист, човек, за мен е много важно младите артисти да имат пространство. Място за танци ли? Абсолютно да. Къде да могат да си покажат изкуството, да излязат, да ги видят повече хора и да им се предостави тази възможност, защото в момента във Варна има две такива места. Ние сме на едното такова място. Да. Ето тук е едното от местата, другото е малко по-нагоре, да, на Севастопол. Да. И има нужда от такива пространства, защото младите артисти определено искат да покажат какво правят, независимо в каква сфера, било то танци, музика, рисуване, снимане, видео за снимане, каквото се сетиш. И има необходимост от такова пространство. Гръцката махла предразполага с много хубава енергия в тази насока. Още не е шумно там, но ако се приеме предложението, ти може да стане и така. А ти, Галине? Аз се надявам гръцката махала да стане малко по-цветна, да видим малко повече зеленина и малко повече цветове. Идеи има, предложенията те първа сега ще бъдат разгледани в маратона. Това е, колеги, очакваме да видим какво ще се случи. Това беше нашето включване от Варна. Дани, благодаря ти. Само да допълня, че варненските улични танцори наистина са изключително атрактивни. Техните акробатични танци наистина събират много широка публика, поне през летните месеци, когато съм успяла да видя това.